време на играта, ама няма веднага, защото ще да го пазят. Или веднага да се ремонтира малко. И да го хвърли назад, а? Само да ви кажеш, когато има готовност отбора, да броя обратно, ние сме готови така. Момчета, готови ли сте? Отбор Ягодка са готови. Отбор Ягодка са готови, момчета, отбор Черешка готови ли са? Не. Всички в базата! Всички в базата! Излизай насам, дай насам. Е, там до тебе, гледа някакъв. Това е много да не е пачка, Колко съпко удар? А? Ударика? Дърва. Браво, чуто, много добре, браво! Степан маркиран. Синята ръка, дай макай маската, да. Давай, по-напред. Дидо, напредвай си за флага! Къде е флага? Дидо! Аз нямам патрули, също бе. Взимай моята пушка. Емо, в играта ли е? Да. Играта? Може ли да подсказваме от тук? Журито, може да подсказваме? Подсказвайте. Флага е по средата на игрището. Излизай! Бах ти маркировката. Емо! То пак не останаха следи малко. Емо! Лазат отпред. Значи, две! Стойте на позиция и като иска да вземе флагата, но открито го тупкаш. Имам ли жълто, защото... Емо, двама са! Аре, прави хора, ще гришно, ей! Къде е флага, бе? Ай, открите! Пускай флага, пускай флага! Червените всички са маркирани, всички червени маркирани ли са? Край на играта! Край на играта! Емо, дясно от тебе, бе! Дясно някъде трябва да. Колко оцелих във врата до гумата, бе?